Мартински базар заработи в центъра на Русе. В 30 павилиона се предлагат мартеници, като 4 от къщичките са предоставени на сдружения за осъществяване на различни благотворителни кампании. Това съобщи заместник кметът по икономика и международно сътрудничество на Русе Златомира Стефанова. От базара желаещите могат да се закупят най-различни видове мартеници. Анелия Минчева изработва мартеници от 4-5 години. Казва, че има собствен стил и прави това, което я вдъхновява. В общи линии любов ми е вълната, защото не знам, някак си много, много хубаво стои плътно и имам. Стават много хубави мартеници, въпреки че тая година съм смесвала вълната с друга прежда за още повече разкош и така трудоемко е определено много. Изисква изключително много време. От октомври месец съм почнала и пак не ми стигат. И така всъщност мартениците е много хубаво нещо. И всяка мартеница всъщност дава вдъхновение за следваща и следваща и следваща и така. Сред търговците е и Миленка Анчева, която изработва мартеници от 5 години. Аз съм майка на дете с увреждане на 28 години и съм личен асистент, по цял ден съм вкъщи. Производството на мартеници започнах, за да оцелявам психически аз покрай грижите за детето. И какво се търси най-много? Ами пижо и пенда, класическото. Търси се вълна, ръчна изработка. Хората започват вече да ценят ръчната изработка, защото ето аз плета. Всичко това сама си купувам български прежди, български производители. Старая се да е българско. Цените на мартениците варират между 1 и 5 лева, а големите се продават за над 10 лева. Базарът ще работи до 5 март тази година.